Този фокус исках да го покажа в предния епизод, но поради технически причини не можахме да го заснем, затова ще го направя сега. Това е един лесен фокус, който се изпълнява с една клечка, върху която съм нарисувал едно синьо квадратче. Едно синьо квадратче от тази страна и едно синьо квадратче от тази. Едно тук и едно тук. Когато обаче направя ето така, едното синьо квадратче изчезва. То обаче не изчезва напълно, а се появява от тази страна. Едно синьо квадратче тук и едно тук. Едно тук и едно тук. Когато отново направя ето така, и квадратчетата стават две. Две обаче близки едно от друго. Нужно ми е едно леко разклащане на клечката и двете квадратчета се раздалечават. Това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесало и до нови срещи в следващите епизодчета на колонката на Стако.